Една малка скална пещера, която в Google Maps е отбелязана като Шинто Шрайн. Над входа на тази скална пещера се забелязват улеи и малки кухини, изтълбани в камъка, вероятно като част от ритуали за разливане на течности, например вино, мляко и други. В много древни традиции самата скала се възприема като храм. Не е необходимо да е построена сграда. Природата е свещеното място. Това се среща не само на Балканите, но има и налог в други части на света. Например, в Япония съществува традиционната религия Шинто. Думите Шинто, шрайн, означават шинтоиско светилище или място, където се почитат ками, духовете или божествените сили на природата, свързани с планините, реките, дърветата и предците. А ритуалът за поклонение също е интересен. Там хората хвърлят монета, както и при нас се среща. Покланят се 2 пъти, пляскат 2 пъти с ръце, изричат молитва и накрая се покланят още веднъж. Тези жестове напомнят по символика на други религиозни практики, като поклона при влизането в свято място или кръстенето в християнските храмове. Затова и входовете на някои светилища, а дори и на някои стари къщи, са направени по-ниски от ръста на човека, така че при влизане човек естествено се навежда и прави поклон. Любопитното е, че дори в Google Maps това място е отбелязано като Шинто Шрайн, което създава интересна връзка между тази скална пещера и паралел с японската идея за природно светилище. Думата шрайн произлиза от латинската скриниум – съндък или кутия за съхранение на свещени предмети. От същия корен идва и българската дума скрин. Така символично подобна скална пещера може да се разглежда като природен скален скрин, каменен скрин. Място, в което древните хора са поставили или пазили нещо свято. И понякога именно такива тихи места, една скала, една пещера се оказват малки храмове на природата, в които времето е оставило следа от нашите предци.